За щастие, се сдържах. В момента на пазара има толкова много препарати за отстраняване на мъх. Първо, избягвайте трите модела с ниска мощност и лоша ефективност на премахване. Изберете такъв със силно засмукване, за да почистите лесно маншети, яки и всички дрехи. Второ, избягвайте ръчните препарати за отстраняване на мъх, те са бавни и лесно се закачат за влакната на дрехите. Електрическите препарати за отстраняване на мъх са удобни, просто ги включате или натиснете леко и дрехите ви ще изглеждат чисто нови. Трето, спрете да използвате ролки с лепяща лента, те са неефективни. Изберете препарати за многократна употреба с дълъг живот на батерията, издържащи до 30 дни с едно зареждане. Те са компактни, леки, преносими и лесни за съхранение. И накрая, избягвайте да купувате неизвестни марки, те лесно се повреждат. Изборът на надежден препарат за отстраняване на мъх е мъдрият избор. Те са с добро качество и издръжливи. Поръчайте сега и се възползвайте от безплатна доставка и плащане при доставка. Не пропускайте!